Ало, какво? Дядо болница. Сега стяхме. Защо търтите все умират, млади? Не, пай трактора. Дядо, как се озова тук? Някакви спели къщери зончета ме докараха. Имам предвид какво се случи. Чакай да си спомня. Не се сещам. Добре, давай дете. Сетих се! Някакви спели къщери зончета ме докараха. Ойде да те караме вкъщи. Дядо, събудил си, сестрата в жити ми те слява. Махай се от спалнята! Добре ли е, докторе? По принцип или за момента питаш? Не си го запити, старче, нямам време за теб. Може ли да го... Какъв ужасен ден да си трезвен. Може ли да го пребираме? Да си ходим, дядо. Оставате ли тази количка? Милко ни позволи. Кой е Милко? Един пациент. Днеска ни напусна. Взели сте количка от починал човек? Не, песимист такъв. Днес го изписват. Скоро, шматки! Не ще чакате ли съдове?